Даже и записвам. Чакай тогава да го пробвам, пай да ви то там вътре има 37 кг. Паше, може ли го правим? Да, аз го тествам. Аз го тествам и виждате, че тогава без проблем. Нагоре, без камера. Най-големият стълб подих, брат. Къде? До кончаре го там, в края. Не беше ли добро там? Цялото, ама в края, там към топлата вода, има една част. И там. Не знам,
То не знам, братко. Ако го подкарам, он ще му се изпоти, брат. Ще направиш едно, му вратнем един лупи. Дай ми мастера, че пъстаме на слеф. Белото е акробат, че... Това също, аз имаме такъв си напред. Да, бе, само да спра това. Тук това е момък. Дано бе задържало записа. Видей го. Направо ми на подължица.